Здравейте, приятели! Днес ще говорим много накратко за това какво общество живее днеска, какви са мъжете и жените според техните рангове и как България трябва да промени сексуалният пазар в страната, за да може да оцелее. Много накратко. Така, изкуствено, поради феминизма, т.е. омразата към мъжете, постоянното снижаване на техния биологически ранг, чрез постоянни атаки, чрез грешно възпитание, насилствено възпитание от техни учителки, психологически терор от самото им детство, от техните майки и от самата матриархална система, в която България е също жертва в момента. Българския народ е жертва по-скоро, тъй като Република България това е частна фирма, корпорация. Тя не може да бъде жертва, тя може да бъде само ответна страна в съда. Когато са ви нарушени правата, например, можете да съдите и да вземете някой от мирон. Както ние в момента се опитваме да направим, да ги съдим в Страсбург, когато представители на дъщерната компания МВР, което е според техния член 2, те са юридическо лице, т.е. фирма. Но да обясня пагубният сексуален пазар в България в момента. Т.е. жените и младите моми в детеродна възраст, т.е. когато им дойде цикъла, може би 12, 13, 14 годишна възраст, те вместо да бъдат отдавани, да бъдат омъжвани за жизнеспособни мъже, т.е. достатъчно зрели и осъзнати за семейство, може би 25, 30, 35, 40 дори включително и нагоре, когато вече са способни да издържат семейство, а жената да стои вкъщи, да готви и да ражда деца. Това е единственият правилен начин. Някои ще кажат, много пъти дори съм чувал, ние не трябва да ставаме като циганите. Аз съм им казал, в това отношение трябва да станем. В смисъл, трябва да станем, за да оцелее българския етнос максимално. Така, това е най-правилното, което трябва да се случи. Разбирате ли? Всичко останало води до положението, което е в момента, именно средно рангов. Т.е. жените продават секс, т.е. те на 12, на 13, на 14. Познавам много момичета, жени, които напомням една жена, когато не е действена, тя се води жена, ако ще да е на 13,5. Много млади жени губят девствеността си на 12 годишна възраст, дали пияни, дрогирани, това е вече друг въпрос. Левака, блогера ще потвърди, че те масово се дрогират. Но следете ми мисълта, приятели. Когато една жена стане обща или използва вагината си не за детеродна функция, а за удоволствие да спи с високорангови мъже, но не да зачава с тях. Не да ражда нови българи, а просто за удоволствие така, да си прави кефа на полови орган. Какво се случи, когато стане тя вече на 15, на 16, на 18, на 20, тя вече е стара. Тя вече има много опит, много често десетки сексуални партньори. Това е нещо минимално такова, средно да кажем, средно статистически, даже минимално бих казал в днешно време, 21 век. Века на смъртта, века на геноцида, на развитата цивилизация, остатъците на постхристиянската цивилизация. Следите ли ми мисля, т.е. тя вече на 20, 25, 30, тя вече шансът да забремене от първия път от 80% става на 33 според статистическите данни. Това е едно. Второ, тя продава своето тяло, а когато го продава, шансът да забремене от мъжа, който продава тялото си, са илюзорни. Разбирате ли? Именно заради това раждаемостта е малка и ниска. Именно заради това. Отделно мъжете имат имат по-ниско либидо заради систематичния концлагер и терора, в който живеят, когато ги спрат на пътя, нямат абсолютно никакви права, включително при развода много често им взима децата. Разбирате ли, това е цялата матриархална върхушка, която е изкуствено създадена и постоянно се подклажда с все нови закони, включително с това, че вече няма казарма. Едно време е имало и един мъж, когато знае, че може да защити себе си, да разтвори един калашник и е боеспособен, той е много по-мъжествен, тестостеронът е по-висок, много по-способен да бъде глава на семейство. Спомняте ли си, допреди аз дори когато бях дете, винаги беше нормално мъжът да бъде глава на семейството. Винаги, добре, че аз съм от много хубаво авторитарно семейство, баща ми винаги е бил авторитарен, силен мъж. Неговата дума беше закон.
Майка ми никога не е повишавала през живота си глас на баща ми, разбирате ли? И винаги е била, винаги когато той се връщаше от работа, винаги беше сготвено, оправено, това беше нейн дълг и именно заради това аз съм толкова умен в днешно време. Не се другирам и нямам такива излишни пороци, които много деца от злощастни семейства, синове и дъщери, благодарение на разбиването на семейство от евреите ционисти, от ционистите, чрез НБО-тата вкарват закони, развращават младите жени. Искам да кажа нещо. Когато развратиш един мъж, ти развращаваш едно семейство. Когато развратиш една жена, ти развращаваш цялата нация. В момента в България жените са много развратни, прекалено развратни. В смисъл, момичета на 14-15 годишна възраст вече мастурбират, свършат по 10 пъти, имат няколко сексуални партньора, разберете. Една жена е най-силно окситоциново привързана към единствено и само първият си мъж. Първият си мъж. От първият мъж се предават минимум 50% от гените. Тоест, ако една жена е спала с 20 мъже и родил 21-я, от 21-я мъж ще има само 2,5% от неговия ген на детето, разбирате ли? 50% ще е от първият мъж и вече от следващ мъж по-малко и по-малко и по-малко. Тоест всеки един мъж, когато чука една жена, остава своят енергиен код в нейното ДНК. Разбирате ли? Именно заради това и в Библията и в Корана пише, че трябва да бъдат убивани прелюбодейците. Прелюбодейките винаги са били убивани с камъни, винаги е било порицавано това. Включително сред нашите далечни етнически братя евреите. Евреите са реално потомци на българите, приели юдаизма. Етнически брати, казвам. Етнически. Както са руснаците, украинците, унгарците и ирландците. Разбирате ли? Разбирате ли за какво ви говоря, брати и сестри, или не? Разбирате ли колко е важно? Но аз нямам предвид да бъдем тласкани към религиозен фанатизъм. Аз имам предвид да имаме здрав разум. Жените не трябва да ходят на училище. Когато една жена бъде образована, тя не ражда деца. Разбирате? Когато получава висше образование. Това е против нейната природа, тя да се чука с различни мъже, пияна по дискотеки, всеки знае какъв е разврата в студентските общежития, всеки знае какъв е разврата в студентски град. Много са малко осъзнатите жени, които избират единствен мъж, силен и са верни и са предани и го подкрепят. Единици, познавам такива. Единици. Затова, драги брати и сестри, включете разума, слушайте мен и започнете постепенно да излизате от тази гнусна матрица, която прави вас, вашите дъщери курви, а мъжете прави слаби. Слаби. Така, започнете да намаляте постепенно месото. Моят призив към всеки от вас е да стане вегетарианец, минимум вегетарианец. Спрете сладкото, особено към мъжете. Мъже, спрете сладко. Спрете всички преработени храни, включително пици, закуски. Да, сега много собственици на бизнеси няма да ме харесват. Не ме интересува. Бъдещето на нацията е по-важно. Да бъде проклет всеки, който не е съгласен с мен, тъй като аз мисля доброто на българския народ. На българския народ, не на Република България, която е частна корпорация, регистрирана в Търговския регистър на САЩ. Има собственик английски граждани. Не Република България, а българския народ. Етническите българи. И включително хората, които помагат. И други от други етноси. Говориме за всички, които помагат на България. Всички, които пречат, ще бъдат наказани. Разбирате ли? Не дайте да слушате, не дайте да бъдете партийно обвързани. Всеки партиен член е враг на българския народ, тъй като той разделя българския народ. Той не е част от целия народ. Бъдете част от целия народ. Имайте здрав разум, така. Спрете да употребявате алкохол. Започнете да спортувате всеки ден, дори по-малко. Дори половин час е нещо. Забранявам религиозния фанатизъм, забранявам религиозността в нашата свята
в нашия свят и прекрасен народ има достатъчно сили да пребори всички демони. На него не му трябва покровител. Така, Исус Христос, изображението на Исус Христос, това е внук на някой папа. Всички папи са изключително гадни содомити и педофили. Изключително гадни, участващи в изтезания, зверски изтезания и изнасилвания на трупове. Всички папи са такива. Разбирате ли? Религията е измама. Най-тежкото робство е психическото робство. О, аз ще се кланям, аз ще целувам нозе, аз ще целувам крака, аз ще целувам ръце. Не, ти не си роб. Престанете, забранявам. Забранявам тази психоза. В българския народ трябва да бъде здрав, единен, изплутен. И никога няма да бъде превзет. Той никога няма да бъде превзет. Но аз желая да го видя отново силен и могъщ, каквато е неговата съдба. До нови срещи, приятели!